пелята. Аз те познавам. Здравейте, ние сме Красимира и Елисавета. Тук долу в низините на този диван лежи едно въображаемо куче. То се казва Бея. Ние се срещнахме с Елисавета на един ъгъл преди малко. Тя казва: Красимира, нямахме ли рожден ден днеска? И аз викам: Леле, да, не сме казали на хората, нали? Да, за пореден ден вие не искаме да ви кажем, че имаме рожден ден. Не точно ние. Нашия прекрасен проект Майко Мила става на 5 години. Нашата прекрасност, нашето вълшебство, нашето всичко или почти всичко, освен екскурзиите в Италия. Както знаете, сигурно очаквате да чуете кой ще дава подарък днес. Ще ви кажем, подаръкът днес идва от нашата любима фантастична сладкарница 100 грама сладки. 100 грама сладки. Да. То, това не е сладкарница, не. Това е някакво вълшебно място, в което се свещенодейства вече 20 години и се произвеждат невероятни фантастични сладки магии за малки и за големи. Освен това, 100 грама сладки събират рецепти от целия свят. За да какво? Кажи, Красимира. За да могат с много любов, с много търпение и с обучение на клиентите в непопулярни вкусове да внесат у нас изумителни сладости и да ни накарат те да станат наши любими сладости. И сега? И сега? Какво ще получите? Първо, искам да знаете, че не един, а 10 човека ще получат награди. Красимира, кажи нещо. Ура! 10 човека ще получат невероятни сладости. Какво трябва да направите, за да сте един от тези 10 човека? Първо да харесате страницата на 100 грама сладки. Да. След това да харесате страницата на Майко Мила, да харесате това разкошно създание. Да харесате един път живота и това създание. Да. Защото е сладко, защото съм сладичка. И след това да напишете под видеото някакъв поздрав за нас. А ако не може да измислите, може да ни публикувате песен или снимка на пожарникар, гол до кръста с котенце или... Напишете стихотворение. Да, напишете ни стихотворение. Разкъсните си ризата. Язовир, красив, българската красива природа, снимайте, сложете каквото искате отдолу, напишете, участвам, следя цена и ние ще наградиме 10 от вас, които ще получат сладка изненада от 100 грама сладки. Казваме ви. Да, бъдете нахални. Бъдете нахални. Бъдете нахални и непременно участвайте. Значи на скромни жени не даваме подаръци. Да. И мъже също.